Продължение по темата с топлото и студеното, когато един човек се появява, обръща ни внимание, след това отново си тръгва и така до безкрай. Или, както споделиха с мен, доста хора ми писаха в страницата ми във Фейсбук, за да ми кажат, че те към момента са в същата ситуация. Една жена беше споделила, че е в тази ситуация от 6 години и че не може да излезне от нея. Друга беше споделила, че от година и половина. Аз това не мога да го нареча отношения. Естествено, и мъже ми бяха писали, че към момента са точно в това нещо заседнали. Защо казвам заседнали? Защото някой да се появява, да изчезва, да ти дава малко внимание и след това да го няма и след това отново да се появява. Няма развитие в това. Няма отношения, няма изобщо опознаване, сближаване с този човек. Няма нищо. Просто едно засядане в това нищо и в едно непрекъснато очакване, в една непрекъсната нервност този човек да ви потърси, гледайки си телефона, преглеждайки си сторитата, дали точно този конкретен човек ви е видял сторито, ако го е видял чудесно, нали? Вие се чувствате с една идея по-леко, по-добре. Но това не е целта на занятието. Когато един човек не ви избира, няма нужда да избирате него. Когато един човек не иска да бъде с вас, няма смисъл вие да желаете да бъдете с него. И най-вече изхождайте от това, не какво вие чувствате към този човек, не какви параграфи от списъка ви с качества по пола, например красива, красив, висок, богат, сексапилен, сексапилна, забавен и така нататък, а по-скоро гледайте как ви кара да се чувствате. Ако се чувствате самотни, ако се чувствате нещастни, ако се чувствате недостатъчни, невидяни, неизбрани, нехаресвани, необичани, трудно може да пожелаете да бъдете с този човек, който ви кара или по-скоро ви натиска някаква травма и ви кара да се чувствате по толкова отрицателен начин, да изпитвате такива отрицателни емоции, да си мислите, че не сте достатъчно добри, достатъчно красиви или там каквото и да е било. Да се чувствате несигурни в това нещо. Защото аз не мога да повярвам, че някой може да ви играе с тръгване, с връщане на топло и студено и вие да се чувствате сигурни в това. Че той веднага ще се появи. Или че някога ще има отношения. Или че някога ще избере мен. Това се отнася и за жените, и за мъжете. Тези хора на първо време не знаят какво искат. На второ време често пъти може да знаят какво искат, но това да не сте вие. И не на последно място, те продължават да се виждат и с странични мъже и жени. Не само с вас. Защото какво се случва, докато тях ги няма? Докато ги няма една-две седмици или месец. Не си представите, че те спират да живеят, спират да излизат, спират да контактуват с другите хора и просто чакат да минат 2 седмици и тогава отново да се появят във вашия живот и да ви пишат: здравей, как си? Мисля си за теб, липсваш ми. И какви ли не там подобни уловки да ви изпращат и да се надяват вие отново да се вържете на това нещо и да се завърти колелото. И след няколко дена или след една седмица да изчезнат. Или дори да не се видят с вас, ами да спрат да пишат дори след 1-2 часа. И вие да продължавате да се чувствате недостатъчно добри, недостатъчно харесвани, неизбрани от този човек и да искате още внимание, още съобщения, да сте в очакване кога отново ще се появи, кога отново ще ви пише, кога отново ще ви види сторито. И изобщо това е един омагьосан кръг, от който смятам, че е време да излезете. И да продължите да живеете живота си. Защото тези хора точно това правят. Те живеят живота си. Появяват се да получат малко внимание от вас, да видят дали все още искате да бъдете с тях и отново изчезват. И не избират вас, което е най-важното. Вие седите и ги чакате, спирате да живеете, спирате да обръщате внимание на околните хора, които потенциално могат да бъдат ваши партньори. И честно казано, потенциално имат повече качества и по-скоро повече шанс да бъдат по-качествени от този човек, който в момента го няма или ви пише епизодично. Тъй, че наистина дайте си сметка, че е време да продължите живота си. Другите хора не спират. Те продължават и продължават да не избират вас. Крайно време е вие да покажете, че избирате себе си на първо място.
Да спрете да отговаряте на тези съобщения, да изтриете тези номера, да изтриете тези контакти в месенджер, в Инстаграм, в Фейсбук и където и да било. Да спрете да се интересувате дали някой ви е гледал сторито и наистина да дадете шанс на други хора, които имат интерес към вас. И изобщо да спрете да отговаряте на това толкова рядко внимание, което вие определяте за ценно, а аз мога да ви кажа, че не струва нищо. Защо? Защото не е специално обърнато към вас. Не е насочено от човек, който ви избира, от човек, който е видял хубавите качества, от човек, който ви е оценил и от човек, който е избрал да бъде именно с вас. И това е, още веднъж го заявявам, някой, който ако вие не отрежете, ще продължи да губи от ценното ви време. А времето е единствения ресурс, който ние никога не можем да си върнем, нито да наваксаме. Пожелавам ви прекрасна вечер и за консултации може да ми пишете на съобщения във Facebook или в страницата ми в интернет doroteyadukova.com. До скоро!